Видяха, че гори колата и докато да излезем, тя се взриви. Вие живеете наблизо ли? В тази къща живея. Отворя, издънила е вратата. Еми то за тавана е в комшиите. Тавана е в съседната къща. Е, вижте, вратата е гледай кой е. Ами видяхме, че гори колата. Дойдохме, обадихме се на 112. Ами 4-5 експлозии имаше, докато да гръмни най-накрая тавана и свърча. Его, към 30 метра височина, ето къде е там. Първо се появи в небето огромен черен облак пушек и съвсем кратко след това се чу гръм като от избухване на газова бутилка, на нещо, бойлер от този тип, след което започна бял пушек да излиза, пожарната дойде веднага, линейка, всичко много бързо се случи. Това е което ние знаем по-съседски.